Какво се случи в Минеаполис, щата Минесота? На 24 януари в Минеаполис, щата Минесота, 37-годишният американски гражданин Алекс Джефри Прети беше застрелян от федерални агенти на Службата за имиграция и митнически контрол по време на мащабна операция срещу имигранти, разпоредена от администрацията на президента на Съединените щати Доналд Тръмп. Според официалната информация, мъжът е бил жител на Минеаполис, роден в щата Илинойс, с валидно разрешително за притежание на оръжие и без криминално досие. Министерството на вътрешната сигурност на Съединените щати твърди, че по време на акцията той е носел полуавтоматично оръжие и пълни пълнители. Кадри, разпространени в интернет, показват физически сблъсък между няколко федерални агенти и мъжа, след което той е прострелян от близко разстояние. Случаят предизвика незабавни протести и напрежение в града. В отговор, губернаторът на Минесота, Тим Уолтс, разпореди мобилизирането на Националната гвардия на щата с цел охрана на федерални сгради и подпомагане на местните власти. Частите са били в готовност повече от седмица. Това е вторият смъртен случай при операции на федералните имиграционни служби в Минеаполис за малко повече от 2 седмици. На 7 януари при друга акция беше убита 37-годишната Рене Гут. Местните власти призоваха федералното правителство да прекрати операциите, предупреждавайки за риск от по-нататъшна ескалация. Какво следва? Случаят с Минесота има потенциала да задълбочи напрежението между федералната власт и отделните щати, особено тези управлявани от демократи. Решението на щатските власти да мобилизират Националната гвардия и откритият им призив федералните операции да бъдат прекратени ясно показват нарастващото институционално противопоставяне. В подобна среда са възможни съдебни спорове, както и отказ от съдействие при бъдещи действия на федералните имиграционни служби. Фактът, че загиналият е американски гражданин, разширява общественото възмущение отвъд темата за имиграцията. Случаят поставя на преден план въпросите за употребата на сила от федералните агенции, границите на техните правомощия и защитата на гражданските права. Това увеличава риска от по-мащабни протести и от по-дълбоко обществено разделение, особено в големите градове. Паралелно с това се очаква засилен натиск за независимо разследване на действията на агентите, участвали в операцията. Обществени организации, местни власти и част от политическите сили вероятно ще настояват за по-строги правила за употреба на сила и за по-голяма прозрачност при подобни операции. Политическият ефект от инцидента също не е за подценяване. Имиграционната политика остава една от ключовите теми в управлението на президента Доналд Тръмп, но подобни случаи носят риск от допълнителна поляризация и от загуба на подкрепа сред умерените избиратели. Вместо да консолидира обществено одобрение, твърдият подход може да задълбочи разделенията в обществото. Ако мащабните операции продължат без промяна, рискът от повторение на подобни инциденти остава висок. Това би означавало по-често използване на Националната гвардия, засилено напрежение между институциите и трайно влошаване на отношенията между федералната власт, щатските управление и местните общности.